ме дразнят, аз ще дам на котето след малко. Ще го дам на котето след малко. Ти ми каза, че те дразна. Не ме дразниш. И така, тук до мен е Харито и знака са до мен. И така играем. Аз те дразна, Нана. Те дразна? Аз кой съм? Аз те дразна, Нана. Ти си знака, бе. Забравя. Аз съм знака. Не, ти не си им приятел. Здравейте, табелки. Аз съм знака. Не го слушайте, той е малко... Той е Харито. Не, той е Харито. Той е Харито, ти си знака, той е... Не, аз съм знака. И какво става, хора? Не си! И какво става, хора? Аз съм Харито и днеска играем... И днеска ще гледаме Васко как играе и аз ще играем след него. И така. Васко е Джидоджи, аз съм знака и с нас и с мен е Харито. Да, Харито. Аз съм... Здравейте, табелки. Аз съм знака. Не! Той е знака, Християн е знака. Аз съм знака. Няма, махи се. Тук са на пълен провал. И, дами и господа, съжалявам, че клипа са на пълен провал, ма... Тук се караме с тонката. Видяхте ли как ги минам тия? Към се каралата сам. Тук се карахме Добре, че Харито ми го направим, че нямаше аз сам жив. Откъде на къде, бе? Тук ние току-що са посетили. Този клип е най-хубавия. И, дами и господа, ще прескочим това цвете даже. Ние току-що се карахме с Вената. С кой е Вената, бе? Вената, нали помниш, бе? Джидо. Си мастера ви за тук. Сега ще ти покажа, че ти си бълкук. Майко, видя ли, где? Бах! И така, не може аз да не съм Хари, да съм Вената. Не, аз съм Вената. Много искаш. Аз съм Вената. Той играе ли Минекрафт? Да, може ли? Васко, може ли аз да съм Вената? Добре, айде ти си Вената. Може ли да съм Вената? Котето е Вената. Мастера влиза тук. Сега ще ти кажа, че ти си бълкук. И казвам на тебе, просто си пея една песен. Аз съм Харито тогава. Ето го Харито до мен и той е Вената. Коста пичи. Това нещо танцува, някакъв мой да е психично болен. Не съм психично болен, просто Вената, я ни изпей песента да чуят тия пичове, колко пееш. UFC мастера влиза тук. Сега ще ти кажа, че ти си бълкук. Стъпка на фраза от моя стара песен. Хитъра усещал ще бъде той песен. UFC мастера влиза тук. Сега ще ти кажа, че ти си бълкук. Стъпка на фраза от моя стара песен. Хитъра усещал ще бъде много бесен. Айде стига толкова пей, че някой ще те чуе, ще те балада. Тук е кон. Властта, хора, аз съм Лия. Това е... Ти си знака, пич. Той е знака. Може ли малко да... Секунда. Дами и господа, свършваме този клип. Абонирайте се за него. Аз съм Дидо. Чакайте само да ви покажа моето лице. Секунда. Аз съм Дидо. И сега, дами и господа, секунда. Коце, ела. Сега ще ви кажа. Аз съм Дидо. Ще ви покажем как сме. Аз съм Дидо и беше ми приятно. Довиждане. Това беше от мен. Дайте палец нагоре. Абонирайте се. Коце, сега Коце, сега как да го кача в Фейсбук, Фейсбук.